Преди 20 години, през 1991 е учредено Сдружението Търговско-промишлена палата Стара Загора. Целта му е да защитава интереса на фирмите и да подпомага развитието на икономиката в региона. Юбилеят ще бъде отбелязан на 25 ноември. В предаването Инициатива ще ви разкажем за историята и дейността на палатата. Кметът на община Казанлък Галина Стоянова ще работи в тясно сътрудничество с градоначалника на община Стара Загора Живко Тодоров. Един от акцентите е популяризирането на културно-историческото наследство и привличането на туристи. Новият собственик на ТЕЦ Контур Глобал Марица Изток 3, американската компания Контур Глобал, ще инвестира около 28 милиона лева в екология. Компанията си поставя за цел да изнася електроенергия в Турция. Зърнопроизводителите са в протестна готовност заради неизпълнени ангажименти от страна на правителството към подписаното споразумение с браншовите организации в селско-стопанския сектор. Според споразумението, сумата, предвидена в бюджета на страната, трябваше да бъде 570 милиона, а в момента тя е 340 милиона лева. В Стара Загора гостува първата жена президент на Ротари България Анелия Дошева. Тя съобщи, че през ротарианската 2011-2012 година ще се акцентира на работата с младите хора и на борбата с неграмотността. Преди 20 години е учредена Търговско-промишлена палата Стара Загора. Работодателската организация обединява по това време държавни и току-що прохождащи частни фирми. Възниква, за да защитава техния интерес и да подпомага развитието на икономиката в региона. В следващите минути ще ви срещнем с първите председатели на палатата и със спомените им за бурното учредително събрание, проведено в сградата на операта преди тя да бъде опожарена. Тогава се развисаха политически страсти. Тогава беше бурното време. И в един момент почнаха да налагат тия мощните държавни предприятия стария комунистически стил. Почнаха да предлагат хора, които ги няма там. За членове на управителен съвет. И казвам, чакай бе сега. Тук ще правим нещо, всички заинтересувани, пък почваме пак куческо време там друга реди, кой си, той да присъства президиума, там по някаква презумпция. Стана така напрежение и ни групата, в която бяхме частни бизнесмени, може би казвам към 15 човека, тогава прохождаме, и станахме и напуснахме това събрание. Заедно с Антон Андронов. Съгласно закона, една група, като се събере там, може да се учреди каквото си иска, само да не е против законите. И тогава отидахме, Живко Желев, познавате го, той е взезе от работи там, известен тогава, държеше клуб Орбита, който е там зад съда. Има един блок. И Орбита, там събрахме към 15 човека бяхме, седнахме и Антон каза, съгласно закона, значи трябва да учредим събранието, управителен съвет, председател да изберем и вече с тези всички документации там по канона да внесем за регистрация Търговско-промишлена палата Стара Загора. Успяхме да се организираме за нова време, внесеме документи в съда и така другата група след известно време и те са вече подготвили документи и те внасят съда, но ние сме първи. И почнаха ни преговори, че трябва да има една палата в Стара Загора. Дойде от София, тогава господин Божинов, той беше заместник председател на палатата. Говорехме, той вика, бе, разбирам вашите мотиви, нали, така. Ама вика, палатата е една. Ще дойде, вика, някой сега в Стара Загора, че търсят 8. Трябва да му казваш коя. Първата ли, втората ли. Вика, просто не се съгласим, че трябва да се обвиним. В името на бизнеса, държавните и частните фирми се обединяват в една палата. Съдебното заседание е проведено на 13 август 1991 година. Първоначално има временен управителен съвет, на който съпредседатели са Веселин Станчев и Пейчо Динев. След това е избран нов управителен съвет с председател банкерът Спас Спасов. Тогава нямаше информация за икономиката, за възможностите
Тогава се породи в естествен път нуждата от търговско-промишлена палата. Имахме единство по отношение на нашите задачи. Нямаше политизиране, нямаше така отрицателни неща. Това беше най-положителното, че ние успяхме да се обединим в интерес на икономиката. Започна да се получава информация. Хората почнаха да се интересуват. Тя доби гражданство с палатата и почна да има интерес. Реален интерес от хора, които имаха нужда от информация. Виждам какви полезни начинания се извършват чрез палатата и мисля, че тя има своето място в нашия живот. Поради служебни ангажименти през 1992 година Спас Пасов се оттегли от поста председател на Търговско-промишлена палата Стара Загора и на негово място идва Веселин Станчев. Основната ми идея, идеята на палатата, беше да обединим бизнеса в града и тук в окръга, защото ние отговаряхме за целия окръг, така да е палатата. И втората ми основна идея, която беше задача, това да направя база на палатата. И след 7 годишни усилия базата е на лице. Палатата получава настоящия си имот на улица Раковски 66 безвъзмездно на 22 март 1999 година, след ходене по мъките през годините на управление на 3 правителства. През това време обаче получава подкрепата на първия демократично избран кмет на Стара Загора Антон Андронов, а също и на представители на прохождащия в годините на прехода частен бизнес. Благодарен съм, че първо Антон Андронов не даде помещение безвъзмездно в общината. След това Цанко Яблонски, като дойде стана кмет, продължихме дейността си там без да плащаме наем в общината. И те също помогнаха за това нещо, защото някои бизнесмени тук помогнаха, Дечко Колев, Палишуцки, Вълков и с хора от моята фирма, които там беше познат тук, успяхме да направим тази база и вече това е предпоставка за развитие на дейността на палатата. Основната цел палатата да се превърне в обединител на бизнеса не е постигната напълно. И днес, във времена на кризи, фирмите могат да оцелеят и да просперират, когато са заедно, категоричен е Веселин Станчев. Няма друга организация в света, която да има такава мощност. Смея да кажа, че в България няма такава мощност. Навсякъде другаде, ходил съм и в Турция. Като виж, като кажеш търговската палата, гледат веднага с уважение. Работят за това нещо, но то не става те от въздуха. Всички в бизнеса помагат се обвиняват там. Сега тук при нас, казват най-различни организации. Аз се обръщам към моите колеги, бизнесмени. Обединете се около Търговско-промишлената палата. Тя е нещо имагинерно, нещо измислено. Тя е естественото обединение на бизнеса. Значи, като се обединиш там, тя може да даде на тебе да ти върне стократно. Със своите възможности, със своите връзки, защото сега в крайна сметка всеки вика, аз разбирам от компютър, аз интернет. Гледай си бизнеса, бе. Има хора, които да се занимават да станат. Като дойдеш тук, постави една, значи ще намеряте фирми, моите тук, нали, цял свят вече с този интернет. И зато и трябва да се подкрепя търговската. Тя е била и ще бъде. Това е кредото на бизнеса. От 1999 година до 2005 година председател на Търговско-промишлена палата Стара Загора е Митко Динев. След това на поста е избран Олег Стоилов, който започва работа в организацията също от 1999 година като изпълнителен директор. През изминалите 12 години екипът, ръководен от Олег Стоилов, успешно разработва и реализира десетки значими национални и международни проекти. Предлагат се многообразни услуги в помощ на бизнеса. Към палатата са създадени различни центрове. Сред тях е и Център за енергийна ефективност. Председателят на палатата Олег Стоилов е категоричен, че днес икономическите условия налагат, особено при въвеждането на мерки за енергийна ефективност, необходимостта от прилагане на публично-частното партньорство и палатата стимулира това. Трябва да създадем много по-ефективна връзка между бизнеса, между общинската администрация, въобще между неправителствените организации, така че да използваме ефективно всички тези възможности
И тогава бихме могли да реализираме много повече проекти. Пак казвам, без допълнителен, без сериозен приток на инвестиции бихме могли чрез публично-частно партньорство да развиваме такива проекти и всички да намерят своето място вътре. И бизнеса с увеличаване на работните места в региона и съответно общинските администрации, които по този начин биха решили много от тези проблеми, а те са много наболяли в момента. Това е една от насоката, в която ние ще работим. Това е частният случай, енергийна ефективност и възобновяеми източници. На такива публично-частни партньорства могат да се развиват в различни други сектори, които да се използват относително мъртвите, неработещи активи на общините с инициативността на бизнеса и привличане на някакви външни, но не толкова много средства, наистина да бихме могли да направим много за Старозагорски регион. През годините Търговско-промишлена палата Стара Загора е получила признанието на редица институции и организации, като Българска търговско-промишлена палата, Европалати и други. Най-голямата награда обаче е признанието на представителите на бизнеса и на партньорите. Благодарността на фирмите, които всъщност сме свършили нещо за тях и които идват при нас и казват: да, благодарение на вас, ние направихме нещо, което ние самите не бихме могли да направим. И това е функцията на палатата, да съдейства, особено на малкия и средния бизнес, да изпълнява неща, които наистина тези фирми не биха могли да направят. До 20-те години от развитието на Търговско-промишлена палата като цяло смятам, че успя да развие такива инструменти, с които наистина ние доста ефективно, доста полезно помагаме вече на фирмите, за да се развиват, да стават все по-конкурентно способни. И това ще бъде задачата ни в бъдеще. Търговско-промишлена палата Стара Загора ще отбележи 20-годишния си юбилей на 25 ноември. След тази дата в предаването Инициатива ще ви разкажем и още за историята и дейността на палатата, чрез спомените и мнението на учредители, членове и партньори на работодателската организация. Новоизбраният кмет на община Казанлък Галина Стоянова ще работи в тясно сътрудничество с градоначалника на община Стара Загора Живко Тодоров в посока популяризиране на културно-историческото наследство за привличане на туристи. Госпожа Стоянова обяви това в интервю за предаването Инициатива. С нея разговаряхме още за основните задачи, с чието решаване започна от първия си ден на поста, както и за незавидното финансово състояние на общината, което наследи. Финансовите разчети бяха изненадващи като стойност, тъй като наистина повече се говореше, отколкото да знаем реалността, но реалността е лоша. Финансово общината има доста големи задължения и това ще е първото, с което трябва да се заемем. За да си направим добре разчета до края на годината, да планираме един по-добър бюджет в следващата година и да изчистим това, което се е натрупало. То тежи както на нас, така и на всички хора, които имат неразплатени плащания от общината. Сега към момента единствено ще търсим завишаване на приходната част на бюджета от местните дейности, тъй като целевата субсидия няма как да променяме в тая година. Има средства от целевата субсидия, които няма да могат да бъдат усвоени заради провалени обществени поръчки. С тях ще се опитаме с корекция в бюджета и със съгласието на общинските съветници да направим така, че да разплатим някои стари плащания, да не ги връщаме в бюджета, защото ще бъде грехота на това нямане, да не можем да се усвоим целевите средства за капиталови разходи. И разбира се, в следващата година ще разчитаме на по-голяма приходна част. Смятам, че няма да стигнем до увеличаване на данъците и ще търсим други възможности. Още в първия работен ден, новият кмет на община Казанлък Галина Стоянова е поискала ревизия от Министерство на финансите, за да започне на чисто. Освен за провалени обществени поръчки, за които спомена госпожа Стоянова, през предходния мандат на Стефан Дамянов, администрацията не се е възползвала от възможността да кандидатства с мащабни проекти за социализация на културно-историческото наследство. Ще чакаме да се отворят такива възможности, но ето сега ще използваме една такава, която е с срок много кратък, до 27 ноември. Програма за Югоизточна Европа, трансгранично сътрудничество, по която направихме регистрация още миналия петък на общината
Имаме 2 идеи за това как да кандидатстваме там. Очакваме други възможности. Разбира се, ще се готвим за това. При всяка възможност да се отварят програми и проекти, ние да кандидатстваме. Галина Стоянова ще заложи в работата си с Общинския съвет на дипломацията и доброто отношение. Смятам, че ще постигнем един добър диалог и едно единодействие, което да даде наистина нов пример за взаимодействие между двете власти. Кметът на Казанлък няма да се затвори само в рамките на общината и съвместно с колегата си в Стара Загора Живко Тодоров ще работят по съвместни проекти. Ще работим заедно в посока наистина да има успех и политиката ни за популяризиране на културно-историческото наследство, както и партньорствата, свързани с икономическото развитие на двете територии. Ние все пак сме най-големите градове в област Стара Загора и трябва да даваме примера за това как се подпомагаме и как работим в партньорство. Разбира се, че имам виждане за това как да работим и в посока туризъм. То ще бъде отразено и в самата структура, така че да стане ясно, че туризма ще бъде приоритет, както и културно-историческото развитие за Казанлък. Но това е една работа, която започнахме още в областна администрация, с желанието да направим областна стратегия за туризма и съответно да има такава и във всички общини, така че ще правим нещата стъпка по стъпка. Предстои приемането на нова структура на общинската администрация, след което Галина Стоянова ще обяви своя екип. Тя съобщи още, че съкращение ще има, защото има раздуване на щата. Ръководството на младата американска енергийна компания Контур Глобал, която е новият собственик на ТЕЦ Контур Глобал Марица Изток 3, беше представено на официална церемония. Инвеститорът има до момента около 3200 мегавата инсталирани мощности в 16 държави по света. Най-сериозната инвестиция е в България, в централата, която американците купиха преди 4 месеца от италианската компания Enel. Делът им е 73% от активите и за него заплатиха 230 милиона евро. Останалите 27% са собственост на Националната електрическа компания. Централата има капацитет да произвежда 11% от генерираната електрическа енергия в България. Comparatively new company, we were founded at the end of 2005. През следващите 2 години ще инвестираме 26 милиона лева в технология за понижаване на нивата на азотните окиси и до 2016 година ще отговорим на европейските изисквания за азотни окиси до 200 мг на кубичен метър. Ще инвестираме и в електрофилтри, които да улавят праховите частици. През 2012 година ще направим основен ремонт на 4-ти блок. Ще извършим инвестиции, които да дадат възможност за износ на ток за Турция. Също така възнамеряваме да изградим съвместно с Кока-Кола Хеленинг завод в Костинброд за производство на въглероден двуокис за безалкохолни напитки. Гари Лесли, изпълнителен директор на Контур Глобал Марица Изток 3 и вице-президент на компанията, заяви, че не се предвиждат съкращения в централата. Гости на официалната церемония бяха министърът на икономиката, енергетиката и туризма Трайчо Трайков, социалният министър Тоти Младенов и американският посланник Джеймс Уорлик. Съединените американски щати са най-големият инвеститор в България за миналата година. Уверен съм, че с компания като Контур Глобал отново ще бъдем инвеститор номер 1 за вашата страна. Благодаря на новите собственици на централата, че ще инвестират в използването на технологии от най-висок стандарт в България. Те отговарят и на всички изисквания на Европейския съюз за опазване на околната среда. Когато има смяна в собствеността, обикновено този, който влиза, е по-мотивиран да развива актива от този, който излиза. И затова вие виждате, те веднага представиха инвестиционна програма от близо 30 милиона лева. Инвестициите в технологии, щадящи околната среда при производството на електрическа енергия, трябва да спомогнат цената на тока у нас да не скочи чувствително след 2 години. Зърнопроизводителите са в протестна готовност заради неизпълнени ангажименти от страна на правителството към подписаното споразумение с браншовите организации в селско-стопанския сектор. Според споразумението, сумата, предвидена в бюджета, трябваше да бъде 570 милиона, а в момента тя е 340 милиона лева.
За проблемите на земеделските производители разговаряме с Цветан Берберов, член на Националната асоциация на зърнопроизводителите. Един от, може би, генералните проблеми е рамката за бюджет 2012 година. В момента ние сме отрязани с близо 230 милиона. Като от приетата рамка преди изборите, как да ви кажа, то беше подписано, но всичко си остана само на хартия. Финансовата рамка не е приета. И това е. Симеон Дянков е казал, който не го устройва бюджета, да си търси работа. Това е поредната политика на управляващи на скаране на сектори. Кажете кой да отреже, за да ви дам на вас. Ние не разбираме как се прави бюджет. И смятам, че не трябва да разбираме. Ние разбираме кога да сеем, кога да орем, кога да си оправим тракторите, кога да дадем рентата и да се изплатим на нашите доверители, които са ни доверили земята си. Ние желаем да развиваме земеделието. Ние желаем да развиваме селските райони. Но за жалост политиката не е насочена към развитие на селските райони. Зърнопроизводителите са готови отново да излязат на улицата, ако не бъде гарантирана в бюджета за 2012 сумата от 570 милиона лева. Ние не можем. Ние издъхваме. Защо? Защото не може да се обслужваме кредитите. Ние в момента влизаме в кредити. Много от колегите са взели кредит срещу субсидия. Цветан Берберов коментира застоя на зеленчукопроизводството в България, както и причините за това. Много често и ваши колеги ми казвате, защо давате толкова пари на зърнопроизводство, а толкова малко на зеленчукопроизводство. Апропо, ние също ще се занимаваме с зеленчукопроизводство, ако има някоя яснота. В момента знаете ли колко е средната пазарна цена на доматите тази година? 8-12 стотинки. Консервни. 8-12 стотинки. Толкова са изкупувани доматите. Кой ще се занимава с доматопроизводство? Кой ще го преработва? Кой ще го продава? Как ще правим партиди? Колко са разходите за 1 декар домати? Огромни. Колко работна ръка? Колко трудови часове е за производството? Огромни. За какво говорим? За нещо, което никой не иска да влезе в същността на нещата ли? Нека да видим. Окей, ще произведем домати. Ще произведем пипер. Къде ще се реализира? Къде са пазарите? Къде са преработвателите? Цветан Берберов заяви още, че немаловажен е и проблема с окаяното състояние на пътищата между селата, което затруднява изкупвачите на земеделска продукция. В Стара Загора гостува първата жена дистрикт гуверньор на Ротари Дистрикт България Анелия Дошева. Тя участва в национален семинар за обучение на лидерски екип. Президентът на хуманитарната организация проведе среща с кмета на Стара Загора Живко Тодоров и с членове на Ротари клуб Стара Загора. Градоначалникът засвидетелства подкрепа за начинанията на Ротари клуб и желание за съвместна работа и сътрудничество. Пред журналисти президентът на Ротари България съобщи приоритетите през ротарианската 2011-2012 година. Това, с което ние продължаваме и особено се гордеем, че ние работим не само за нас, ротарианците, които са изявени лидери, професионалисти в професиите си, но ние работим и за младото поколение на България. И това е една от основните цели, които ние си поставяме през тази година. Това е работата с младите хора. И второто основно направление, по което ние основно работим през тази година, това е всички теми, свързани с образованието, образоваността и борбата с неграмотността като цяло. За тази цел Анелия Дошева е провела среща с представители на Образователното министерство, за да се обсъди работеща програма. Доцент Валентин Стоянов от Ротари клуб Стара Загора, който през следващата ротарианска година ще бъде президент на Ротари България, представи проектите за Стара Загора. Мислим и реализираме проекти всяка година различни, конкретни, насочени към общността. Задължително основният проект за тази година,
който ще търсим подкрепата, разбира се, и съгласието и на общинско ръководство, и на гражданите на Стара Загора. Веднъж вече сме го представили. Това е пред самата община, фонтанчето, което нека се стои недозавършено и там да се постави един монумент, който дали ще бъде символа на града или не, това е много силно казано и пак казвам, и граждани ще го решат, тъй като всичките ни проекти са насочени в крайна сметка към общността, в която живеем и работим. Другото, за което спомена и нашия дистригуван Анелия, това е работата с младите хора. Ето, там традиционно се продължава. На първо място, разбира се, с проектите на Ротаракт, Интеракт и след това вече за откриване, награждаване, отличаване на млади таланти в различни области. Ще продължи програмата по превенция на заболяванията на простатата. Ще бъдат подпомогнати социални домове и здравни заведения. През последните години Ротари клуб Стара Загора направи значими дарения на Дом майка и дете, на университетска болница, на онкодиспансера. Предстои да бъдат подпомогната и многопрофилната болница за активно лечение професор доктор Стоян Киркович с оборудване и консумативи за $200,000. Ще продължи работата и по глобалната програма Полио Плюс, с която ротарианското движение цели 100% да елиминира детския паралич. Наша основна задача продължава да бъде полиомиелита и това е глобалният и най-сериозен проект на Ротари, с който ние сме известни по света. 99% от тази болест вече, слава Богу, сме се преборили с нея. Само 4 са страните по света, в които ние все още полагаме усилия и аз се надявам, че скоро ще можем да кажем на света, че краят на детския паралич се вижда. Но ми се иска да кажа това, което и нашите приятели вече споменаха, че все пак усилията на всеки отделен клуб са насочени към общността и в тази посока ние се опитваме да работим. Анелия Дашева откри и новата информационна табела на Ротари клуб Стара Загора. Тя е поставена на входа на хотел Верея. В една от залите на хотела ротарианците провеждат своите редовни срещи. Ротари е най-голямата част на хуманитарна организация в света и има 106 годишна история. В Ротари членуват над 1 200 000 души от над 200 страни. В България има 85 клуба с над 2300 ротарианци.